Кмета на района Спарухово Йордан Николов е гост в нашето студио тази сутрин. Добро утро! Добро утро! Господин Николов, кои са все още нерешените проблеми на района Спарухово след бедствието? Какво се случва? Ами, след бедствието правим всичко възможно, за да може да възстановим всичко това, което беше нарушено от водната стихия. В момента усилено се работи по възстановяването на пътната инфраструктура. Около 40 улици, по-точно 39 улици са бройката, която ще бъдат повечето от тях изцяло преасфалтирани, а останалите, които имат по-малки нарушения, те ще бъдат частично изкърпени. Също така и тротуари и бордюри по улици, където това е нарушено, ще бъде възстановено изцяло. Така че след като приключат тези ремонти, което се очаква това да стане началото на следващия месец, вече ще бъде възстановено почти на 100% от пътната инфраструктура в района. А с къщите на хората какво стана? Колко къщи в крайна сметка бяха съборени? 108 обекта е точната бройка, на които бяха съборени. Някъде около 40-50 къщи, където се включват допълнителни пристройки. Останалите са търговски обекти и един общински център. Но има дом за всички сега. Даже миналата седмица говорихме с представител на Българския червен кръст за помощите, които и те раздават. Дори разбрах, че някои хора не са си взели техниката, която е била подсигурена за тях. Има ли някакви сигнали, които все още получавате, че нещо някъде не е наред, има нужда от вашата помощ и съдействие? Ами, по принцип, както още в началото на бедствието, така и сега, до сега не са останали хора, които да нямат покрив над главата си по един или друг начин. Община Варна успя да осигури, макар и това да е временно за сега решение, на абсолютно всички хора, които бяха останали без домове. Когато има сигнали за някакви проблеми, ние веднага се отзоваваме и правим всичко възможно, за да ги решим. А знаете ли колко точно души обитават тези фургони, които през лятото бяха подсигурени за тях? Към момента 82 души са настанени в фургоните. До тук направеното е ясно. Факт е, всеки, който дойде до Спарухово, мисля, че ще може да види разликата от юни месец до сега. Какво предстои обаче? Не само в тази връзка, по принцип, като план график, който имате като администрация в Спарухово. Основното нещо, което предстои, за сега да можем да намерим трайно решение на това, което сега е временно за настаняването на хората. Това е така доста сериозен проблем, но аз лично смятам, че с течение на времето, дори в близко бъдеще, ние ще можем да решим този проблем. А тези хора в фургоните ще могат ли да останат и през зимата там? Има ли условия? Има условия да останат. Тези фургони, те са пригодени за живеене и през лятото, и през зимата. Там са осигурени това, което е необходимо за едно домакинство, като печки, перални, имам предвид готварски печки, печки за отопление. През лятото дори бяхме осигурили вентилатори за по-големите горещини. Така че съвсем нормални са условията за живеене в фургоните. Ще има ли наистина нови общински жилища, които ще бъдат построени в Спарухово? Предстои
разглеждането на един проект, където при неговото реализиране ще бъдат построени 30 жилища. Това се намира на Горна Студена, на общински парцел. Тези жилища, това, което искам да подчертая, че ще бъдат само за нуждаещи се от Аспарухово, и като хората, които са пострадали от бедствието, те съответно ще бъдат с приоритет, но там ще има комисия, която ще разглежда всички тези молби, които и в момента са на лице, за да може по справедлив начин да се определи кой точно ще бъде настанен в тези бъдещи жилища. Предстои застудяване още от утре. И редовният въпрос, който задаваме всяка година в навечерието на зимата. Готови ли сте за зимния период? След разговорите с фирмата, която се грижи за снегопочистването в района, аз имам от тях уверението, че те имат готовност да извършат безпроблемно тази дейност. Направени са съответните профилактики на техниката, която ще почиства, включително и на цялото оборудване на тази техника. В складовете са заредени с съответните материали, които се ползват през зимата, така че смятам, че няма да имаме проблеми. Какво ще трябва да бъде свършено преди да паднат снеговете? Основното, което е задължително, трябва да бъде завършено рехабилитацията и преасфалтирането на улиците, които са започнати, и завършването на всички тротуари и бордюри на тези улици, там където е необходимо. Като споменахте тротуари и бордюри, в емисия за новини имаше такава тема. Постъпват ли сигнали при вас за нерегламентирано паркиране на тротуарни площи, на зелени площи? Да, постъпват тези сигнали и в Аспарухово, където се правят нови тротуари. До сега, където сме правили нови тротуари, навсякъде сме монтирали колчета против паркиране, така че да не позволяваме на колите да се качват. Това е една от мерките, които вземаме. Не мога да не ви попитам, господин Николов, и за Аспаруховия мост. Беше направен ремонт след наводнението. Бяха закърпени, имаше наистина големи дупки там, бяха закърпени. Сега обаче има нови, които са се отворили. Споменахте в предварителния ни разговор нещо, за което може би много хора не се замислят. Да обясним пак какъв е проблема с така трайното отремонтиране на Аспаруховия мост. Не само за Аспаруховия мост, ами за всяко едно съоръжение, за да се направи нещо, което е трайно, са необходими сериозни ресурси. Всичко това, което го правиме, то е временно решение. За да се направи нещо трайно, което с години напред да не ни създава проблеми, това означава, че трябва да постъпват доста сериозни ресурси, които също така знаем, че този мост е и включен в националната пътна мрежа, така че там също очакваме и помощ от държавата, за да можем да го направим това. Имаше сериозни амбиции, които бяха споделени и с мен в студиото от следващата година да започне проектиране, обследване, всъщност първо обследване на Аспаруховия мост, за да е ясно какво точно трябва да се прави там, и ще се търсят средства и от държавата, доколкото на мен ми е известно, за изцяло ремонтиране на това съоръжение. Да, ще се направи цялостно обследване и проектиране на Аспаруховия мост. И след това, когато има такъв проект, ще се търсят средства. И ще очаквам с нетърпение наистина този момент да дойде, да говорим отново с вас в студиото, защото наистина това е една изключително важна транспортна връзка.
За втория спрухов мод сега няма да засягаме темата, защото там е още по-наясно, мисля какво и кога, дали ще се случи. Благодаря ви за този разговор, господин Николов. Пожелавам да нямате проблеми с завършването в срок на тази ремонтна дейност на улиците в Аспарухово, преди да дойде този голям сняг, за който говорят синоптиците. Да, и аз благодаря.